Павката как ще вкара гол? Браво, Павка! Да. Ох, той 20 пари почна да блъска. Добре бе, Павка, бе. Аз ми мога как си да взема, че. Според мен той ги написал да се груби. Усещаш ли? Нека ги накъса, нека Кики да ги накъса. С чорапли, с какво, не знам. Кой? С чорапли ги накъсна. Не знам, да, може да. 12 беше решил, че няма да стане. Мони намери ли се с някой? Да, с Йон. А Гион тук ли е? Ама някакъв ключен действие. Не е така, бе, момче. Какво направи? А вчерашния матч на Папа не е бил интересен. Папа е тук, майго. Тя беше много Айде пак се почне. Всеки матч Пак то. е руснака, бе. Пак е руснака. Всеки матч то лежи. Сега ще тази да бъде. Вчера лежа, стана и Да, същата работа направи ще стане и ще спринт. кокнеме. Я, има ли нещо? Всеки матч. Сега ще го видим. Срещнаха се А, ти малко го с знаеш. Баш. Удари се стика, тема на прика преса. Един път се пънка за YouTube. Стига да е, моля те, не да ходиш това. То като лъжливото овчарче в един момент, че Да, стане и точно такова така нещо. става. Сега ще влезе след 15 секунди. Не мога всеки ден да А той веднага ще излезе. Да, Васко беше. Ага. Васко да пресрещна и нещо. Да, Баско е защитник сега. Беше ли това? Не знам какво е било. Не знам, не ме питай. Каквото му каже тренера. Аз Иве, кога ще ми пратиш ония сайт? Оха, бе, имам драма там. Ама Верно. скоро. Добре. Пече се. Ама не така. Аре, Макс. Ма какво нямаше наказание? Аре, Макс. 0-0, втората картина, това не може да се сети да е било. На уискито поне. Тръгвай. Карай, Чалев. Карай, ще удар, бе. Днеска и Кристиан се губи в цялата схема. На играта. Ще много вяло играе. Олег, Той друг път се отличава. Как не? това е синка. Брат му се удари на стика. Опа, Жълко нещо много леко подава. А що в една посока не беше? Не, без такова. Ма той не е Ема има различни. Ето го осмичката, не знам. Нямаш никаква сила. Ето пак. Свири, бе! Без шайба го удра, бе. Браво, бе, Пепи. Браво, бе, Пепи, бе. Как не беше там някой? Пак Продължавайте. сте вие. Айде, На бетки на кръка. Добре, бе, Макси, бе. дай пак! Губи! Айде бе! Айде бе! Къде ще? Какво? Не можа. Паника! Че аз нещо мисля. Хора. Добре, кала. Няма. Да. Карай, Милене! Ехе! Кой си е такъв? Минава. Зади пак. Омазинава. Беше много... Натискай, кала, натискай. Браво. Виж как го стои това. Много направо. Отида да го защитим. Срещайте го това бастун, бе! Айде бе, влизай му. То не мога да кара кънки, нашите не го среща. Ще ходиш до. 7-1. Абе, Наско, бе! Не бе! Абе, Атанасе, бе!